Дити! Ела тя, но и тук може да прилез, знаете? След малко може тук да прилез. Знаеш колко тона вода са? А? Знаеш колко тона вода са? А. Дити, ева тяк това. Но ти ора няма откъде да минат са. Къде си другата страна? Ще ако някой рискува, мога мине. А. Мани... На пани си от тази страна да не му го мога да кажа. Дърчи си сега да прели, направо не знам какво ще правя. Ева тя. Сега бе се той. Не мога да се разпомня. Знаеш, кога ще преместим да живеем? Никога. Глед, глед, гледа. Аре, стига